Чикаго се появи 8-метрова статуя на Мерилин Монро. Авторът на композицията е запечатал най-знаменитата сцена от филма «7 години желание», след който холивудската артистка започват да я наричат секс символа на света. Както и във филма, така и в Чикаго Монро стои на вентилационна решетка на метро, роклята й се повдига от потока въздух. Хората се шегуват, че сега имат възможността да погледнат под роклята на знаменитата актриса. Скулптурата ще стои в Чикаго до пролетта на 2012 година.